Тайната за глобите от толовете, която никой не ти казва, е, че може да не я платиш. Сега ще ти кажа как. Остани да чуеш. Тези глоби имат възможност никога да не бъдат плащани. Фишът може да бъде оспорен в 14-дневен срок от получаването му. Често срещани пропуски на тол системата са, че тя трябва да съдържа точни данни за автомобила, мястото и времето за нарушение. При липса или грешка в данните, например регистрационен номер, време или място, фиша може да падне. Нарушена процедура по издаване или връчване на фиша може да падне. Липса на поставени информационни табели, че навлизате в участък с контрол на средната скорост. Фиша може да падне. Проблем с отчитането на тол системата, най-често загуба на GPS сигнал или интернет връзка. Фиша може да падне. Липса на доказателства за конкретния водач. Фиша може да падне. Много е важно да се знае, че не всяка глоба е законно наложена. Ако получите електронен фиш за средна скорост, имате право да го оспорите. При успешно обжалване съдът отменя фиша и възстановява заплатения от вас адвокатски хонорар. Производството е освободено от държавни такси. Последвайте ни за още важни и актуални съвети от света на автомобилите.